Много са ми близко тук, щак. Назад малко да направим тази тема. Ковид, пандемия, малко назад, вие трябва да спазвате. 2-3 метра, вие сте... Какво да ви кажа? Имах други ангажименти. Моята програма е с месец-два напред, така че ако датата, ако съм ангажиран, не ме прекъсва, ако съм ангажиран, не мога да дойда. Съжалявам. Ходя назад, един ходи настрани, другия ми скача надолу и аз започвам се замислям. Господин Пенев, поздравления за успеха, който постигнахте с гол на Николас Пенев, хубаво изпълнение от негова страна, добър контрол на събитията след това на терена. Как се справихте срещу качествения Арда? Приятно време за игра, добро осветление, добър терен. За лош съветник, телефоните го обичаш, приятел. Кажи му да човека или да излезе, или да такова. Охо, приятел, пречиш. Кажи сега. Този човек с тебе ли? С камерата? Добре. Така, запомних въпроса. Има ли други въпроси от това естество? Ти обикновено ме питаш. Давайте ги на куп, аз ще ги запомня. Появиха се различия между версиите за окото. Втори въпрос, дай трети въпрос. Знаехте ли, че ще ги върнат? Трети въпрос. Четвъртия насам. Така. Как стигнахте до решението да остарите 9 души, при положение, че по-голямата част от отбора са били след 12,5 в същото заведение? Така, четвъртия въпрос. Това са въпросите, нали? Благодаря ви, запомних въпросите, малко по-късно ще ви отговоря. Как ще ви намеря, това е мой проблем. Благодаря ви още веднъж. И за мене темата е приключена с банката. Математика, залагам. За 1,8 получавам 1. Кой е на загуба? Аз с 0,8. Това не означава, че имам проблеми. Темата е изчистена и да приключим. Не мога да съм майка Тереза, съжалявам. Всеки да се оправя. Колеги, въпроси. Чуваме ли се? Назад, ако обичате. Минете 2-3 метра. Господин Пенев, поражение за Хебър днес. Все пак битка от отбора. Защо всъщност се стигна до това? Дойде пролетта, после лятото, есента, зимата, нова година и така. Ако може, да уважава. Който може, да уважава. Който не, да духа супер.